за икономика. Доходът на 62% от работещите българи не е достатъчен, за да се издържат и да си позволят месо и риба през ден, например. Данните са за второто тримесечие на тази година. Изчисленията на КНСБ показват още заплатата на всеки трети е под 1000 лева, с което той попада в категорията работещи бедни. Какво месечно възнаграждение е достатъчно, за да живеем нормално? Анна Карадакова по темата. От години Евгений и семейството му живеят в Австралия, а у нас се връщат само на почивка. Но дори с тамошната заплата, някои цени по морето са непосилни за тях. В сравнение с последните 2-3 години е много. Много е поскъпнало. Изчисленията на КНСБ показват, че семейство с едно дете може да се издържа с 2615 лева на месец. Но за нормален живот във Варна трябва двойно повече, смятат родители. 5000 лева. Просто заживение за плащане на разхода на ток, на вода. Според профсъюза обаче сумата е достатъчна и дори плавно намалява спрямо издръжката, изчислена за първото три месечие. От 10 години всъщност не сме калкулирали намаление на необходимостта за издръжка, но намалението е символично с 1 лев. Сред причините за този спад е забавянето на инфлацията през последните 12 месеца спрямо темпа и през изминалите няколко години, обясняват икономисти, но уточняват. Това увеличение на цените, което представлява инфлацията, то се е натрупало, не сме се върнали назад, тези цени вече са по-високи и ще останат по-високи. Ако това време, 21 година до сега, не сте получили едни 30% увеличение на вашите доходи, вие сте обедняли значително. Така, въпреки ежегодното увеличение на минималната работна заплата, тя продължава да изостава и до година няма да догони вече натрупаната инфлация. Дори 16% ръст, минималната заплата, ако стане 1100 лева, сказах преди малко числото, 1453 лева трябват за един сам работещ, сам живееш, нетно, а 1100 лева ще бъдат брутно, т.е. върху тях ще има данъци и осигуровки, които се приспаднат. До тогава малката потребителска кошница може да бъде закупена едва 8 пъти за месец с минималната работна заплата в България, приравнена в евро, докато в Германия работещ на минимално възнаграждение може да си я подсигури 31 пъти в месеца. Продължаваме темата в студиото. При мен е Росица Макелова, Институт за социални и синдикални изследвания към КНСБ. Имаме и вайбър връзка с икономиста Преслав Райков. Здравейте на двамата. Здравейте. Госпожо Макелова, от вас предлагам да започнем разговора върху графиките, които имаме от вашето изследване, за да почнем да ги коментираме една по една и с двамата. Моля колегите да пуснат първата графика, която ни показва необходимия нетен доход за тричленно семейство в страната. Виждаме, че през юни 2023 година този доход е бил равен на 2524 лева. Към тази година, юни 2615 лева, имаме увеличение с около 100 лева. Какво обаче представляват тези числа за голямата картина в България? Госпожо Макелова, от вас. За голямата картина в България може да кажем, че тези числа реално отразяват ръста на цените. Тоест, нашето изследване се базира на потребителска кошница и това поскъпване, което виждаме, е резултат от поскъпването на категориите продукти и услуги, които наблюдаваме. Ако погледнем, в случая няма в момента данни, но поскъпването не е толкова драматично, колкото наблюдавахме през предходните две години, когато съответно пандемията COVID удари сериозно българската икономика. Господин Райков, на вас какво ви говорят тези числа? Ами, на мен напълно подкрепям, че основно са движени от инфлационните процеси. Не мисля, че има нещо изненадващо в това да се покачва поддръжката на едно домакинство. Хващайки методологията на изследването и тази кошница, по-скоро трябва да видим какво доведе до това да си генерираме дори една вътрешна за страната инфлация и какво правим от тук насетне, за да повишим устойчиво доходите на домакинствата и на работещите, където тайната според мен се крие основно в икономиката и в производителността на населението. Така че това са двата основни извода, които според мен трябва да направим от тук насетне и да тези, които управляват, тези, които правят бизнес, да ги отчитат в решенията. Добре, тъй като разходите за живота, т.е. цените на стоките и услугите, като потребяваме са едната страна на медала, другата страна са на доходите и заплатите. Колеги, моля ви да пуснем третата графика, която показва минималната работна заплата в България и Германия. Едно сравнение, което не знам дали е много точно, имайки предвид, че
че става въпрос за най-силната икономика в Европа, но то ясно ще ни покаже връзката между минималната работна заплата. Виждате в България 477 евро, в Германия 2054. В същото време сумите по потреблението са горе-долу едни и същи, няма особено голяма разлика. Въпреки това, заплатите в България растат през последната година, госпожо Макелова, и ясно е последните две години даже доста висок ръст. Доколкото разбирам, обаче, вашето изследване показва, че изключително голям брой от хората остават под прага на бедност или по-скоро не могат да си позволят основни неща. Точно така, правилно отбелязвате. За жалост, да, колкото и да растат в момента заплатите, виждаме също така един реален ръст, тъй като в предходните години отчитахме номинално нарастване, но инфлацията реално изяждаше този ръст и в реален аспект всъщност българите губиха покупателна способност. Като цяло исканията на КНСБ са да продължи този ръст на доходите и то ускорено, като залагаме на един ръст от поне 10%, който коригиран с инфлацията ще доведе до реален ръст на покупателна способност на българите от поне 7-8% през годината. Това следва да се случи, тъй като нашите доходи, няма смисъл да коментираме, остават абсолютно на дъното на Европейския съюз. В каквато и степен да расте минималната работна заплата, с какъвто и темп да бъде това, дори през последната година видяхме един доста ускорен темп, ако го сравним с спрямо последните няколко години. Все още България на дъното на Европейския съюз и не само, ако погледнем статистиката на Евростат за размера на минималната работна заплата, ще видим, че държави като Сърбия и като Турция, Черна гора, по размер на минимална работна заплата остават преди нас. Господин Райков, до каква степен ръстът на заплатите през последните две години, това място, което България взе на второ и трето място по ръст на заплатите, не е изкривено от няколко града в страната, говорим за София, Бургас, Пловдив, Варна, и останалата част от страната да остава с сравнително по-ниски заплати, заради които имаме тия данни, че над 60% от българските работещи граждани не могат да си позволят основни стоки и услуги. Първо това за кой може и кой не може да си позволи, според мен индикира и високото ниво на сивата икономика, защото реалността знаем, че е малко изкривена и статистическите данни не го отчитат. Това е така на едно на ръка, да кажем. Другото е за ръста на заплатите, който според мен през последните години беше много необоснован, свързан с въобще производителността на икономиката и на труда. Като цяло с това как се позиционира на България на пазара на труд и какво конкурентно предимство искаме да развиваме. Разбира се, България не трябва да е страна с най-ниската ставка за труд, но пък България трябва да се възползва ефективно от това да реформира първо някои обществени сектори. И в много от тях виждахме едни необосновани покачвания на работните заплати, които не бяха свързани нито с реформи, нито с производителност. Нещо, което според мен изкривява икономиката. И този ръст, който и госпожата коментира от 10%, който трябва да се случи, не мисля, че може да направи някого богат, не мисля, че може да догони дори нивото от Европа, не мисля, че ще ни премести от последното място. Единственият начин да се преместим от последното място нагоре е с по-ефективна организация на труда, с по-висока производителност, с иновации. Това, разбира се, е свързано и с бизнеса, който основно организира работната сила. И тук наистина е много важно да споменем, че бизнес също има голяма заслуга в това да подобрява ефективността и конкурентоспособността. Знаем, правим винаги сравнение какво прави един работник тук и какво прави в Германия. Да, но не отчитаме, че попадайки в външна система, като германската, френската, италианската, неговата производителност автоматично е по-висока, защото с единица време и усилия произвежда доста повече. И тук именно идва работата на бизнеса да върви именно в тази посока. Госпожо, не мисля, че... Да, нека да получим отговор, защото виждам, че има лицеви експреси от страна на госпожица Макелова. Имате отговор към Преслав? Не, напълно подкрепям част от изказванията. Единственото, което искам така да коментирам, може би е по отношение ръста на заплатите в обществения сектор, тъй като
Другия гост в предаването сподели, че според него е необоснован, но ако погледнем стартовата база, от която започват работните заплати в редица администрации в страната, ще видим, че те са изключително ниски, близки до минималната работна заплата, така че там дори да расте с 20-30%, това не означава съществен ръст реално на възнаграждението и постигане всъщност на заплата, която да отговаря на заплатата за издръжка, която изчисляваме. Сега, тъй като започнахме с данните за издръжката, т.е. отчетохме инфлацията за, на годишна база. Има едно твърдение, знаете, от редица десни икономисти, които твърдят, че тъй като производителността на труда е ниска, работодателите не могат да покрият сумите, които изплащат на работниците, които не изработват това, което им се заплаща. Тая разлика отива в крайната цена на стоките и услугите, т.е. така се генерира инфлация. Съгласни ли сте вие с този модел на мислене? Този модел на мислене няма как да сме съгласни. Определено ръст на работните заплати не води до ръст на инфлацията. Да, може да има прехвърляне на, как кажа, на разхода за работодателя върху крайния потребител, за да може да осигури работните заплати, но това не е повсеместна практика и не е реалната ситуация в икономиката, тъй като много предприятия всъщност са на голяма печалба. И там, където имаме голяма печалба, трябва да видим по какъв начин хората, които стоят за тази печалба, ще получат съответния свой дял от нея. Господин Райков, помагат ли повишените заплати при ниска производителност на труда за инфлацията или напротив, както каза госпожа Макелова, компаниите, особено големите компании, генерират огромни доходи? Първо, това, че някой генерира големи доходи и печалби, е страхотно. И не трябва да се бъркаме в това кой колко печели и колко трябва да преразпределя и дали е честно или дали не е честно, защото бизнеса и хората, предприемачите, стоящи за този бизнес, може би имат модела на развитие и заслужават тази печалба, така че трябва да адмирираме повече компании да правят много по-големи печалби. За това дали правилно преразпределят, спрямо всеки модел на производство и това как е организирана той, аз не мисля, че големите печалби се дължат на ултра ниското заплащане към работодателите, към работниците, които генерират продуктите и услугите, а по-скоро се генерират на едни други, от едни други дисбаланси. Със сигурност обаче повишаването, лично според мен, на административното повишаване на заплатите доведе до една вътрешна инфлация. Видяхме я много ясно, която е от около порядъка на процент, 1,5% до 2%, която успяхме да се генерираме през последните 3 години с всички тези административни мерки. И тук не говоря само за повишаване на заплати. Имаше много програми за подкрепа, програми за 60/40 по време на COVID. Всичко това изкриви инфлационната представа и очаквания в потребителите и прехвърли покачването именно на тези доходи към крайната икономика. Това много ясно се видя. Последните конвергентни доклади, които го отчетоха, защото България допреди 4 години вървеше почти 1:1 с външната инфлация. Тоест ние бяхме абсолютно зависими от тази външна инфлация и вървяхме с 3-6 месеца след нея. Сега периодът не е такъв. Ние си генерирахме една вътрешна за страната инфлация, която вече не е корелирана с външните процеси, които се случват на енергийните пазари и въобще на световните финансови пазари. И тази инфлация много трудно ще се премахне, защото тя е генерирана именно от много наброй такива намеси в икономиката, които според мен лично са много вредни. Госпожо Макелова, от вас финални думи. Какво иска да ни каже КНСБ с този тип изследвания на годишна база? Какво показва вашата рекапитулация на редици изследвания, които направихте през последните 10 години? Да. Къде се движим? Това, което искаме да кажем, представяйки на всяко 3 месече нашата заплата за издръжка, е, че е необходимо да имаме репер в икономиката, спрямо който да ориентираме минималната работна заплата. Тъй като вие знаете, дебатите през годините се продължават, нямаме консенсус между синдикати и работодатели, но от страна на работодателите нямаме и ясно заявена позиция към какво ще се ориентира минималната работна заплата. Първо се отбягва от тяхна страна твърдо заявяване какъв трябва да бъде размер на минималната работна заплата, тъй като непрекъснато чуваме, че той е
прекалено висок, но никой от тях не застава за да каже колко трябва да бъде и спрямо какво всъщност ориентира и мотивира този размер, който би следвало да бъде от тяхна гледна точка. Поради тази причина КНСБ, не само КНСБ, Международното синдикално движение, Международната организация на труда казва, че минималната работна заплата трябва да се ориентира към заплата за издръжка. Т.е. нейният размер трябва да позволява покриване на абсолютно на жизнения минимум на работника и на неговото семейство. Представяйки тези данни, ние искаме да кажем това. Нека минималната работна заплата да продължи да расте през годините, така че нейният размер в крайна сметка да достигне размера на заплата за издръжка. Добре, много ви благодаря на двамата. Росица Макелова, Институт за социални и синдикални изследвания към КНСБ, и Преслав Райков, икономист. Говорихме си за последното изследване на синдиката, показващо, че нужната сума за издръжка на тричленно семейство в България преминава 2650 лева. Надяваме се доходите да продължат да растат, но да растат така, че да покриват основните базови и икономически показатели на страната. Сега реклама.